ще пробваме да видим как са инквизирали хората 1800 година. Брачета трябва да ми помогне, работа трябва да трае цяло само секундички, защото нещата са много сериозни. Айка е въжето вързано здраво. И бъдете готови веднага да подигнете. И ще внимавате веднага, като взема да се паникосам нещо. Ще ми дигнете. Готов. Ура! Едно, две. Как е? Добре ли? Взимайте се акъла. Ух, че вече се стреснах. Аз се разсмях първо, като изправям алгоритми и след това само